Милиардерът Джордж Сорос се подготвя да започне търговия с криптовалути, като биткоин и етериум. През месец януари тази година Джордж Сорос нарече криптовалутите финансов балон, но сега неговият семейен офис с капитал 26 милиарда долара планира да търгува с цифрови активи, пише Bloomberg. Адам Фишер, който се грижи за макроикономическите инвестиции на Сорос, получи одобрението на фонда за търговия с виртуални валути. За сега не са започнали активните инвестиции в това направление. В кулоарите на Световния икономически форум в Давос, 87-годишният Джордж Сорос заяви, че биткоинът е типичен финансов балон, но поради диктаторските режими в целия свят, тази криптовалута ще оцелее и не я очаква крах. От изказването на милиардера изминаха около 100 дни, през които курсът на биткоина падна с 41%. Редица инвеститори започнаха да се съмняват в ползата от търговия с криптовалути. Но един от най-богатите хора в света преразгледа своето отношение към криптовалутите. Именно Джордж Сорос възнамерява да започне да търгува с цифрови активи. За сега няма официални коментари от страна на фонда. Сорос стана особено популярен през 1992 година с черната сряда, когато продаде над 10 милиарда паунда и с това принуди Великобритания да се оттегли от европейския валутен механизъм и да обезцени валутата си. От тази си постъпка Сорос печели около 1 милиард и бе наречен човекът, който разори Централната банка на Англия.